всички се държат като пунгаши. Голяма част като шебеци се държат актьори. Първо искам да ви попитам, господин Вучко, вие сте професор по какво? Защото аз лично не знам вие какъв професор сте. Аз съм давал 10 пъти обяснения за това. Не, аз ви задавам въпроси и вие сте давали... Коя сте вие, че на вас да ви давам обяснение? Коя си ти, че да ти давам обяснение? Аз съм Христова от София. Да. Вие сте никой. Професорът бързо палеше моторетката и... Затворете телефона, колеги от апаратната. Това е една брутална жена. Не съм брутална, вие сте затворете, ако обичате. Дето си мисли, че сте най-велик. Вие ако обичате, моля ви се, колеги от апаратната, ако обичате, един човек, който не уважава мнението на зрителите, е простак, мухлясъл, старец и аз се чуда какъв професор сте. По какво сте професор? Колеги от апаратната, питам ви, още ли ще чуваме тая жена да повтаря едно и също нещо? Аз се очудвам, че толкова дълго я търпите. На всяка една пешеходна пътека легнал полицай и на кръстовищ и на светофар. Защото просто това е безумие за мен. Това е една идея. Мога ли само да попитам вашето мнение какво е? Ето ще останете, ако искате, на телефона, за да чуете. Нека чуем какво разбра професорът от това предложение. Вашето предложение е да има изрисуван полицай на паважа ли? Да, пред самата пешеходна пътека. Да, добре, става дума да бъде изрисуван такъв легнал полицай. Ако може да му изрисуват и една възглавичка и нощо шкафче до него... Добре, става дума да бъде изрисуван такъв легнал полицай. Да бъде направен, не е изрисуван. Как да е направен? Както се прави. Слагаш една бабуна от асфалт и това е. За професора това са много устаряли методи. Чуйте той как се го представя, госпожица Игнатова. Да. Както са манекените на витрините. Както са манекените. Или искате... Господине, самата пешеходна пътека. Ама искате истински жив полицай ли да бъде, или искате, може и манекен полицай да бъде? Може и жив, ама след първата кола, която мине, ще трябва да го сменяме с друг. Ама искате истински жив полицай ли да бъде, или искате, може и манекен полицай да бъде? Като на витрините. Изразете се ясно. Не знаете какво приказвате. Разберете вече, че България е строена за най-много 1 милион хора. Така е строена, така е проектирана. Така наречения Европейски съюз. Следващия зрител. Слушам ли, моля ви се, ускорете. Слушам невероятните ви глупости, че господин Паванов бил шеф на правителството, че България трябва да има смъртно наказание, ма вие знаете, че в Европейски съюз няма смъртно наказание. Вие може би сте чули за Европейски съюз. В Америка има смъртно наказание. Ама ние сме Америка. В Америка има смъртно наказание и не обичам тая държава, но в нея има ред. Всякъде ли в Америка има смъртно наказание? Ред има. Смъртно наказание има в 16 щатове. Има ли? Има. Така ли? Ама ти си неграмотен. Ти си неграмотен. Ти си неграмотен. Изчезвай, бе. Не виждаш ли просташката си интонация? Толкова не беше човек. Дето и новородените знаят, че в Америка има смъртно наказание. И се опитват да ме надвиква. С този нещастен гласец. Ами имаш прекалено мазен глас, за да ми казваш на мене, че съм такъв, след като аз имам юнашки и великолепен глас. Браво на моя глас и трагедия. Жалко за твоето гласченце. Жалко. Той е като разтегнати килоти на баба ми. Много си натаралянкан, бе. Кога успя да се затръстиш с толкова много алкохол? И с този каруцарски глас. Дрезгав и отвратителен. Ако го чуи през нощта бременна жена, ще пометне. Първо, ужасен тембър на гласа. То просто бременна жена, ако го чуи, ще пометне. Друго, това е просто непочтено и аморално. И в цялото предаване има една пияндурска атмосфера. Пиянски глас, сега виждате. Продран, дрезгав, пиянски глас. Не се е събудил още човека. Много си пиян, бе. Пак, следващия зрител. Много си пиян. Не виждаш, че си кьоркю тук пиян, бе.
Защо не се изказваш на половината хора? Не дей губи времето с твой алкохолизъм, бе. Негодник. Как да не се изказваме? Непрекъснато отговарям на въпросите ми. Следващия господин е свръх почерпен. Може даже да отиде в Пирогов да му се помогне. Толкова се е натряскал. Сътряска румъняска. И той може да иде до Пирогов. И той се е натаралянкал. Абе, много си натаралянкан, бе. Кого търсите, пиянице? Ама много голям пиеница си, бе. Ама плетете се езика, бе. Нищожество. Това е една категория такива истерични момичета. Трябва да ви кажа, че те са по-големи олигофрени от момчетата даже. То разгащено, то едно, извиняйте, поведение на типични патри, които само оная работа, дет не са си показали по улиците. Толкова са се разгащили, толкова са се разпуснали. Ега ви, крещат, квичат, като недозаклани свине. Този човек има явно болестта, която се нарича дебил. Деколте пъкъла. Абе, едва дишаш тлъси, като 5 тира залепени един за друг. Моля да си толкова гнусен. Да. Българите, особено през последните 10 години, говорят помежду си нервно, грубо. Много моля да не се говори в студиото. Нервно, грубо, да не се говори в студиото. Но ще му направя една бележка. Господине, облякал си се така, както се обличат продавачите в селските хранителни магазини. Ще кажа първо, че те са се облякли, като ще пренасят въглища за зимата в къща. Моника Горанова. Много лошо облечена. Лошо облечена с тия размъкнати фанели, тя не може да се разгради с размъкнатото. Моника не бива да иде пред публика. Ако не ослабне с 25 килограма. Пише ви двойка и ви изключвам веднага. Това го правя много рядко, на 3 месеца веднъж. Не съм никакъв певец, нали много добре знаете. По вълните песен се носи, Санта Лучия, Санта Лучия. Архипедерастки глас. Не мога да се въздържа, защото... I'm a scat man. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. Everybody's saying that the scat man stutters but does and never stutter when he sings. But what you don't know, I'm gonna tell you right now that the stutter and the scat is the same thing. Yo, I'm the scat man. Where's the scat man? I'm the scat man. Why should we be pleasing any politician using to try to cheat diseases if they could? The state of the condition insults my intuition and it only makes me crazy and hard like wood. Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, brother, so can you. I'm the scat man. Where's the scat man? Архипедерастки глас. Не мога да се въздържа, защото точно това беше
последното ми предаване не само за 2008 година, а и въобще последното ми предаване. Поклон пред вас! Поклон!